idu na Cion. И пропори га 31 автомета терени ме гледа, течи ми евро, пара се диташ, още те декуар по профанцимине капацитете ве технике, те полиции скуфитаре, ме челим те функционимит на теле, де му ефикасн да сай, си па стандардове професионале башкогоре, де порти калимине сфидаве, де люфтам кунда кърцниме ве ндъркомтаре, де криими ндъркофитар, е вече на рещ не сфида, че кантем поин не кризам емигрантаве.